Жълткот бе обявен и в Старозагорско заради силния вятър днес. Заради вятъра близо 15-метрово дърво падна зад съдебната палата в Стара Загора този следобед и прекъсна уличното захранване. За щастие до пострадали не се стигна. Екип на озеленяване реагира веднага след постъпилия сигнал на горещия телефон на община Стара Загора. По думите на Валерий Иванов, началник отдел опазване на обществения ред и управление при кризи към община Стара Загора, постъпили са редица сигнали заради силния вятър, но сериозни щети не са констатирани. Имаше ли днес много сигнали на горещия телефон в общината за паднали дървета, счупени клони? Има, да. Днеска доста сигнали има, които се обработват, както виждате и в момента. Така че всички са записани и на всички се реагира, в зависимост от ситуацията. Така че всичко ще бъде разчистено. ЕВН са сигнализирани. Нашия отдел, който се занимава с тази дейност също. Пожарната е известена. Тока е спрян. Ще бъде възстановено уличното захранване още в момента, тъй че чакаме екипа, който се намира в момента на друго място. Така че поетапно всичко ще бъде както трябва да бъде. Има ли сериозни щети от вятъра днес? Към момента сериозни щети от вятъра няма. Даже нямаме и такива, които върху автомобили да са паднали дървета, да са нанесли такива щети. Но сигналите приоритетно се обработват. Листа и изпочупени клони можеха да се видят през целия ден по старозагорските улици. Вятърът допренесе и за редица счупени стъкла и за огромния прах в града на Липите.